Господин Хрумчев, след контролната среща с Гумник Забже, доволен ли сте от проверката и мнението ви за матча? Получи се много здрав матч. Наистина много здрав, хубаво, че в рамките на правилата. Мисля, че това ни е най-добрият изиграния матч до сега. Мнението ви за играчите, които са на пълен период в Берое? Ми, както и в предишното интервю казах, от някои сме доволни, от някои не. Някои ще разговаряме, ако се съгласят на нашите условия, сигурно ще останат при нас. С някои ще се разберем. Да, влиза ли вече отборът в оптимална форма и така докъде сме с подготовката според вас? И ако гледаме матча днеска, мисля, че сме в добро състояние, но момчета са много изморени. Знаем за това, съзнателно е. Имаме тук още един матч, който ще бъдем още по-изморени. Но като цяло най-важното за мен е, че няма контузии и на този етап тренираме както трябва. И последно, втората част от подготовката е вече към края си тук в Турция. Доволен ли сте от старанието, от тренировките и така всичко похвали? От старанието нямам никакви забележки, ама абсолютно никакви. И преди казахме и сме се разбрали, ако трябва няма да привличаме хора, ние сме хората тук, това което имаме, но трябва да бъдем максимално концентрирани и подготвени. В това отношение е комплимент на отбора. Момчета тренират на 100% наистина. За мен е най-важно да са здрави. Благодаря.